Фончота реката. И здравейте хора, днес ще правим 6-ти епизод на Bulk Season. Успях да си купя нов микрофон. Да, в момента съм със слушалката, тук е самото устройство и в момента съм го вързал към телефона, се надявам да се чува добре. И сигурно ще кача скриншот на самия микрофон, ако някой има интерес към него. Днес ще снимаме с едно приятел, че имаме горна част. Малко съм болен и в момента нещо ще си хапна. Взел съм си извара да ям, но съм малко хренав, малко болен и може би няма да стане много добра тренировка. Със сигурност, нали, пак ще стане някаква приятна тренировка, но просто няма да мога да правя килограми над 100, може би. И да, после ще се видим в залата. Аз после ще го кътна сигурно това. Здравейте, 6-ти епизод на Bulk Season, колегата гледа там видеото. И сега ще малко ще загрем, ще правим лежанка. Днеска няма да правим с много килограми, защото съм леко болен. Днеска идеята е да направим 60, 80, 90 и 100 за около 2-3 повторения. Имаме бенч прес с дъмбели за нормална лежанка, повдигната, ще имаме флайс и рамене. Раменете ще мога да натваря повече, тъй като се чувствам доста добре към тях. Само че гърдите нещо ме опъват. В момента ще се загрея с лоста и направо започваме с 60. Така. Пернах ли го? Да, пернах микрофоната. Да заредим една 60 лежанка. Хоп. Да направим ни бързи 10 повторения. Само че лежанката е разместена леко. Всъщност може още две. Хоп. Сега колегата ще ме снима. Сега ако отгоре ли ще ме снимаш? Така. Още две. Така, преминаваме към 90. Колегата по-рано ме снима. Сигурно ще го отрежа, ама ще си помисля. В момента имаме 90. Ще направя 4 повторения и преминаваме към 100. Надявам се в самото видео да се чувам добре. Постарах се да наместя микрофона и ви да ме чувате добре. Така. Че гадно тече това слънце. Така, преминаваме към 100. Само че днес се чувствам доста слаб. Мисля, че две ще мога да ги направя без проблеми. Така. Така. Да пробваме за две. Всъщност ще мога за 3. О, не мога за 4. Така. Оп. И да носи съм пуснал микрофона да ти кажа. Май забравих, ама нищо. Със сигурност трябва да се пусна. Така. Започваме първата серия с 27,5.
Тъй, отиваме към 30-ките. Да бе, казай. Аз записвам. Тука примерно. И ще го изрежа. Така, хоп. Пак ще снима колегата. Така с 30 ще правим. Още две. Ох, има повече. Така, продължаваме към Twice. Правим го с 20 кг до отказ. Няма го правя с много килограми. Пак ли ще снимаш? Добре, няма проблем. Така колегата пак ще снима. Това упражнение просто го правя с 20 кг, не е нужно да е с много. Правим го до отказ. Като просто не се уморя. Но средно около 13-14 повторения ги правим. Така. И то. Така правим втора серийка на Twice. Пак с 20 кг. Идеята на втората серия при Twice ми е пак го правим до отказ, само че повече го задържаме. По-бавно го правим, задържаме. Още е, че не съм се наспал тези дни и като имате преумора, ви идва по-тежко да правите тези упражнения. Не се усещам, че мога да ги бутна. Просто липсата на сън някак се ме убива. Все едно сега съм станал от леглото и трябва да дигам и не ми е приятно. Но така е, просто няма да правя толкова много килограми да се пренатоварвам. Ще направим две серии отдолу, преминаваме към рамени и после имам трицепс и сме готови. От колегата прави малко пътечка. Така, слагаме статива, надявам се, че се вижда. Така, правим за горната част пак с 20. Тук идеята ми е пак до откъса, но в повече случаи 9-10 повторения, не повече, тъй като горната част са им доста слаби. Пак по същия начин, втората серия ще задържим повечко. Всъщност даже може да направя повече от 10, сещам го. Така, хоп. Така. В следващата серия просто ще задържим малко повечко. Така. О, има повече. Преумората се казва думата. Така, чуваме към рамене. Право няма да спирам видеото. Така. Така мисля, че ще е добре. Да, така е добре. Така да се наместим стойката. Ще започнем 25, само че къде са те 25, виждаме ето тук. 25. Добре, имаме проблем, не мога да видя 25. А не, виждам го. Така, хоп. Така, се наместим, малко се клати, ма нищо. Така. Преумората се казва думата наистина. Доста тежко ми се струва. Така.
още едно. Така. Да. Може би последната серия 6.22,5, ама... Хух. На рамене. То не снима. Та, шак бе този. Плъскаш ли му? Как няма да снима? Сега сети да снима, вече. Най-силния. Сила. Да оставим друг. Така, имаме и трицепс стана. Ще пропуснем задното рамо, тъй като не се чувствам много енергичен. Така, хоп. Трицепса ще бъде на дроп серии. Слагаме 45. Така. Така, от 45 сваляме на 30. Правиме около 10 повторения. 12 ако можем. 3, 4, от 30 падаме на 15, тъй като сме да не се чувствам много енергичен. А мога да избутаме, правим до отказ просто. Дали това е най-добрият вариант за трицепс? Просто го чувствам по-добре, тъй като правя дроп серии на трицепс. Така хубаво го изсеждам, напомпва се трицепса и според мен става по-добре. Опа, сложил съм 50. Може да ги правите с по-малки килограми, примерно слагате на 35, 25 и 15. Или просто правите нормални серии, примерно почвате с, да знам, 25, 35, 45, но дроп сериите за мен са по-удобни при трицепс. Почуваме се около... Примерно тези 160 кг не са малко, наистина, да правиш мъртва тяга. Така, втора серия на трицепс. Така. От коня мога да направя 10. Толкова. ...75 кг. Яша Фончо. Яша. 75 кг. Добре сме между другото. Само че, чай така, че стана се вижда на камерата. Да, трябва да се вижда. Леко ще завъртим. Да. Ма леко съм почнал съм мазнявам. Фончота реката. Ръката днеска не мога да ги покажа, защото съм с долнище. Ще съм по... чокова е добре. Лека по лека. Качили сме до килограм. Така хора, прибрах се, хапнах, в момента ще обработвам видеото ето тук. И искам да благодаря, че гледате видеята, както всеки път казвам видеята си. Този път се постарах, нали все пак да не е на voiceover, просто да му наговоря в залата, да е по-различно. Едно вериче да участва също. И ако видеята ви харесат, нали, може да дадете палец нагоре. Може да се абонирате за канала. Много съм благодарен за хората, които ме гледат самото начало, продължават да ме гледат. Така се развива и канала, тъй като виждам, че шортовете събират много повече гледания. YouTube канала от видеа не събира много и се опитвам да са по-интересни, да се гледат повече. Знам, че някои неща не са интересни, защото просто качеш на суха тренировка, която нищо не обясняваш. Няма да се този път да е малко по-интересно, да ще става по-интересно, ще се постарая. Така искам да ви благодаря, ще се видим вече в следващото видео. Това ще е номер 7 и сигурно ще правим крака, това е ясно. Довиждане!